Благодаря Ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми заместник министър-председател, уважаеми народни представители! Уважаеми господин министър-председател, през 1999 година беше дадена възможност за частен бизнес в здравеопазването. За тези 16 години парите се увеличиха над 1000%, които плащат гражданите за здравеопазване. Отделно около 45% над тези пари се плащат под масата и в частните заведения, не през здравната каса. Народа намаля с около 2 милиона. За последните 5 години парите, които отиват от здравната каса в частните лечебни заведения, се увеличиха двойно – от 15 на 30%. В последните месеци с лимитите държавните, обществените, публичните лечебни заведения бяха ограничени да получават ресурси от здравната каса. В цялата тази ситуация се внася идея за приватизация на държавните и общинските. Усещането е, че съзнателно чрез ограничаване на възможностите да получават средства от здравната каса и чрез вкарването сега на този закон се създава ситуация, която работи в полза на частния бизнес в здравеопазването, т.е. търговията с живот и здраве. А Конституцията по член 52 много ясно казва, че държавата трябва да гарантира достъпна медицинска помощ и безплатно ползване на медицинско обслужване. Разбира се, когато хората си плащат здравните вноски. Та въпросът ми е, във връзка и с приетия законопроект, каква е политиката на правителството по отношение на приватизацията на съзнателно вкарваните в тежко положение сега държавни и общински болници? Казвам болници, иначе лечебни заведения. Знаем как е по закона. Благодаря. Благодаря Ви, господин Миков. За отговор министър-председателя господин Борисов. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа, уважаеми господин Михов. Сутринта заедно с министър Москов бяхме на председателски съвет и мисля, че и господин Мерджанов, но специално господин Стоилов от вашата парламентарна група, тъй като ние поискахме подкрепа заедно с вице-премиера Калфин относно реформите, които правим в пенсионната система и в здравеопазването, тъй като това са с хоризонти чак до 2037 година едните, другите 10-15 години напред, да търсим максимален обществен и, разбира се, парламентарен консенсус по въпроса. И господин Москов пред всичките пое ангажимент да изтегли този проектозакон, независимо, че има своите аргументи, за да търсиме подкрепа във всички други сфери, максимално да реформираме системата. Защото всъщност, ако въпросът ви беше от последното изречение, аз щях да повторя това, което вие казахте в своето изложение. Смисъл, че в рамките на няколко години с по милиарди се качват разходите в здравеопазването, над 4 милиарда в момента харчиме като държава и отделно около 48% си доплащат. Значи към 8 милиарда влизат в тази система, дали са болници или лечебни заведения, как да го казвате, огромни суми. И действително течовете в касата, пътеките в частните болници, и то предимно скъпоструващи, са предмет на тази реформа в следващите дни, в която ние ще дебатираме. Но за да не харчиме вашето време, стъпвам на това, което министър Москов заяви пред председателския съвет сутринта, че ще оттегли именно тази част, за да няма напрежение в другите сфери, в които всички, както вие казвате, не само, че не сме се изправили добре, но ако сега не се реформирате, станат и 4,5 милиарда, защото такива са настроенията. И пак няма да стигне, и пак хората по един и същи начин, ако вземете година за година вестниците, заглавията са едни и същи. Свършиха лекарствата за онкоболните, свършиха парите в здравната каса. Под миловидното обяснение, че парите за здраве трябва да се намерят, да се дадат. Ние винаги даваме и даваме, но всъщност
обратната връзка с хората казва, че те не са по-доволни от това, което имат като услуга. Така че ако приемете този отговор, стъпвайки на това, което министър Москов каза сутринта, да го изчерпам въпроса. Благодаря. Благодаря ви за отговора, уважаеми господин министър-председател. Аз мисля, че той внася успокоение в обществото. Знам, запознах се с стенограмата на Министерски съвет, че тази част е вкарана в последния момент. Хубаво е, че тук се заявява, че правителството не стои повече зад приватизацията, особено по този начин, на части от болници. Ясно е, че ще се приватизират печевишите, а инфекциозните отделения ще ги оставим цели области без инфекциозни отделения. Така че аз приемам един такъв отговор и като призив към пленарната зала. След приемането на първо четене, частта с приватизацията да отпадне и вече и ние ще дадем своя принос при обсъждането, включително и критичен, когато е необходимо, за да се опитаме да излезем от тази тежка ситуация и очертана от 99-та година по един и същи начин. Споделям и вашето разбиране по този въпрос. Ясно е, че трябва да се търсят други решения, а не чрез механичното приватизиране, което само ще ограничи хората в достъпа до здравеопазване, особено той народ, който е най-бедният в Европа. Той няма пари, защото те винаги правят сметката как е в другите страни, какви са заплатите в другите страни. И тук държавата трябва да си остане в този сектор и да носи своята отговорност и разбира се и Народното събрание, и Министерския съвет, и всички да си носят отговорностите. Благодаря ви.